Бебешката количка е като автомобила. Просто трябва да усетите, че е вашата. Карело Ultra F 2 в 1 е създадена с фокус върху лекотата в ежедневието, от начина по който се сгъва до това колко плавно се движи. Кошът за новородено е практичен и компактен, с сгъваема конструкция, което го прави удобен за съхранение и пренасене, без да прави компромис с комфорта на бебето. Когато детето порасне, седалката се адаптира изцяло, обръща се в двете посоки, регулира се до легнало положение и позволява бърза настройка според всяка ситуация навън. Движението е леко и контролирано благодарение на маневрените предни колела и добрата амортизация, които се справят еднакво добре както в града, така и по неравни настилки. Сенникът, както на коша за новородено, така и на седалката, осигуряват добра защита от слънцето с допълнителни удължения и няколко специално проектирани мрежести отвора за проветрение, а специалните материи са устойчиви и лесни за поддръжка. Цялата конструкция е стабилна, но същевременно достатъчно лека и компактна, за да не се превръща в тежест в ежедневието. Комплектът включва и чанта за мама, комарник, дъждобран, чувалче за крачета и адаптори за кош за кола, който може да се закупи отделно. Количката е налична за поръчки в няколко различни цвята. Може да ни намерите онлайн или в физическия ни магазин Пеги Хлапета Мама и Бебе в Младост 4 на булевард Александър Танев 460А.